Добре, сега, за да ти докажа, че не съм толкова предвидима. Доволен, точно така. За да ти докажа, че не съм толкова предвидима, сега ще ти задам въпрос, различен от гълташ ли. Измисли го! Да! Колко ти гълта колата? Какво? Колко ти гълта колата? Значи колата ми гълта толкова, че ако ми беше гаже, вече щях да съм ми предложил блак. Разбираш ли? Аз след тебе обаче много ти се кева, майка. Благодаря ти. Защищавам ти си как така, хем си подкастър, хем си е по тебе, братлетце. Виж, много хора ми се възхищават, някои викат: Ивка, бебе, как успяваш да носиш 2 дини под една мишница? Да. И към хора толкова раздалечени са ми новите цици, че реално носят 2 дини по 2 мишници. Така е, майка, наистина. Значи, днес като ги гледам, какво ми се поиска? Да ти осмуча на менете, братлетце. Добри са. Се гуваш! Така е. Моите гърди ми ги сложи певеца Коцето, затова са толкова раздалечени, защото Коцето така се беше начаткал, че 2 не виждаше.